Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. 22 януари, вторник. Овен. Време е да се замислите сериозно над плановете си за следващия месец. Потърсете нови възможности за професионална изява, за да увеличите вашите приходи. Телец. Срещнете се с деловите си партньори и обмислете разширяване на дейността си. Общи финанси ще ви създадат проблеми. Близнаци. Помислете за нови възможности за интелектуално развитие. Допълнителните знания ви проправят пътя към нов професионален връх, дори и в този ден. Рак. Амбицията и стремежът ви към професионален успех са причината да налагате мнението си с агресия. Избегнете ли конфликтите, се справяте добре с задълженията си. Лъв. На вашето работно място сте задължени да се заемете с поставените задачи с цялата си отговорност и търпение. Ядосани сте от поведението на близките си, които отказват да ви разберат. Дева. Притесненията ви са повод да се чувствате неуверени в себе си. Премахнете ги и повярвайте в силите и възможностите си, и успехът ще бъде с вас през целия ден. Везни. Не обръщайте внимание на натякванията на колегите ви, че сте мързеливи и не работите добре. Налага се да се заемете с задачи на ваш колега. Скорпион. Работният ви ден ще е изтъкан от изнервящите ви проблеми. Не планирайте пътувания, които трябва да финансирате от джоба си. Ограничете командировките на ваши служители в този ден. Стрелец. Денят е добър за инвестиции. Въпреки това, неочаквани обрати, заради доверяване на неподходящи партньори, ще провалят плановете ви за деня. Козирог. Поддържайте постоянен контакт с вашите задгранични партньори. Днес ви товарят с неочаквани задачи в непозната за вас сфера. Ще се справите отлично, въпреки че не сте уверени във възможностите си. Водолей. Предпазвайте се от проблеми в личния живот, породени от желанието ви да сте полезни на всеки, който ви се оплакал за нещо. Причината за проблеми е и в решението ви да предприемете промени, за които не сте се допитали до близките си. Риби. Възползвайте се от възможността да блеснете съзнанията си от сутринта и да впечатлите тези, които правят всичко възможно да ви подценяват. Подхождайте разумно към проблемите и не си ги създавайте сами. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.